наша първостепенна грижа е теорията. Day of Christmas, my true love sent to me a partridge in a pear tree. Здравейте, са много години, е? Весела Коледа? Тя Коледата мина, бе! Ма тя е новата година, мина, ама. Та, здравейте, как сте? И аз така, майнашкин бе чурбакът, издеш, прави се. Без да разтягам много повече лукуми, ще започна новата година с трифтвания. Не дрифтвания, трифтвания, което е да ходиш по магазините, да събираш буклуци, да даваш пари за тях. Което е почти като дрифтвания. Аз смятам да отида до Ценопад, който вече се казва Маниер. Няма значение, долния магазин, който се намира в Лъкиленд. Няма да ходя в другите магазини, мързима, признавам си, има много леч, щупя някой кост, няма мога да се оправя, аз съм дебел, обездвижен. Така, ами да тръгваме. Окей, намираме се пред Lucky Land и пред така нареченият Маниер магазин. Влизаме през входната врата, на която пише, че има някаква ликвидация, което обикновено никога не значи нещо хубаво за един магазин. Магазинът отвътре става все по-различен и по-различен, лека по лека почва да се превръща в нещо различно, преди беше по-добре. Първото нещо, на което се спирам, е този телевизор, но трябваше да се върна от отвън през витрината да го разгледам, защото беше доста плътно сложен до нея. Тази марка Luxor никога не съм я чувал през живота си, предполагам аз съм глупав, а тя е велика, но като за 90 лева аз смятам да пропусна. Не говорим, че имам един тон такива телевизори, които не знам какво да ги правя. Този интересен също така, марка Nordmende, с технология Thompson пише отдолу, за първи път виждам нещо такова. Пропускам! Най-страхотният кожен розово лилав диван на планетата за цели 450 лева, който също ще пропусна. Все повече и повече се превръща в магазин за по 1 лев този магазин. Има всякакви стоки, от които аз лично нямам нужда. Аз обичам да намирам технологии и разни такива. Нали знаете аз какво обичам да правя? Това може би е снимка на Доналд Тръмп от предишният му живот, когато е бил кон. Безкрайно много полета от дрехи, това е новата версия на Children of the Corn. Само че в случая това е Children of the Clothes. О, имах такова фризби като малък. Леле, детство. Ще пропусна въпреки това. Както гледам, принтерите и скенерите от миналия път се седят пак на същото място, никой не ги е бутнал и пипнал и така нататък. Зачудих се дали не си взема аквата скенера, обаче забелязах, че няма захранване, което не е добре като цяло. Пък и 20 лева някакси ми се сториха доста за скенер, който няма захранване. Нагледах се достатъчно на простотии на първият етаж, качвам се на втори, където се намират повечето интересни неща за мен. О май год, so many плюшени играчки, какво е това? Не, сериозно, лос отгоре с автомобил. Аз ли нещо получавам удар или какво се случва сега? Може би е някаква съвременна версия на Охлюв това или пък китайца, който е правил играчката, не е виждал никога такова нещо. Да, така, както идея, ще се престорим, както се казва, че последните 12 секунди от живота ни не са се случили и продължаваме нататък да разглеждаме дисковите. Така като гледам, повечето дискови са някакви сборни на музика, предполагам за кола. Това, което единственото успях да изровя да ми представлява на мен интерес, беше ето този диск с Sims 1 оригинален. Мисля, че е уместно да проверим дали диска е вътре. Да, вътре е диска, вземам го. Ууу, 1 лев, перфектно. Чувствам се толкова LGR в момента. I'm here to kick ass and chew bubblegum. And I'm all out of gum. Да, това беше Duke Nukem за тези от вас да разясня, които не са живяли по времето, когато дърпахме интернета от домашните телефони и струваше 5 лева на килобайт. Да продължаваме нататък. Колко удобно така, нежно са поставили на лавицата до дисковите един портативен CD плеер. 4,50 е една хубава цена, но аз вкъщи имам 12 такива и ги ползвам в годината точно никога. Затова аз смятам да пропусна. Няма да забравя как като излезнаха тези портативни CD плеери, струваха майка си и баща си и аз съответно се съдрах да рева баща ми да ми купи такъв един. И едвам намерихме един марка First, което е тези от вас, които знаят First, е една много ефтина марка беше тогава. Сега не знам даже дали съществува изобщо. Това беше най-ефтиният CD плеер, 100 лева струваше и аз бях най-щастливият човек на света и все още си го ползвам това нещо. Смисъл такъв, не го ползвам, но работи, нищо му няма. И изобщо не съм вярвал, че някога ще стигнем до този момент, в който един такъв CD плеер ще струва 4 лева. Това е просто какво да ви кажа, виждал съм в магазина по 1 лев подметки за обувки, които струват повече. И също така да не забравим, държа да отбележа, че такова антишоково устройство от 0 секунди не бях никога виждал в живота си. Това е просто жестоко, цели 0 секунди, т.е. изобщо нямате никакво. Така, айде стига толкова с тези дискове, заставам пред другата ми любима лавица, която съдържа всички лампи на света и започвам да ровя, за да намеря нещо интересно. Както знаете, или ако не знаете, аз обичам месингови неща, защото месингът е прилича на злато, пък аз нямам пари за злато! хубава лампа, ето я, да, страхотна е. Чак пък 8 лева може би няма да дам за нея, но като се замисля не ми харесва.
А пък от друга страна този сладур е доста по-готин. Има стъклена част, която е дифузирана с жълти стойности по нея. Има дървена част, която е с махагонисто бразно дърво. Мисля, че не е махагон това, не знам. Има и месингова подпора. Всичко е перфектно, вземам го, 5 лева струва. Да. Ау, бажи господи, лайвичка с DVD плеери и VHS магнитофони. Няма как да ни дойда да проверя за какво става въпрос. Това видео е готино, Samsung, обаче дизайнът му е малко, аз не ги обичам такива сребърни машини, не. Изглежда иначе запазен отвътре, главата не е изтрита. 20 кинта. Не. На DVD плеерът също смятам да му плясна през челото едно голямо не, защото не чете разни формати като DivX и така нататък. Както всички вие знаете, ние живеем тук. Тук в едното шкафче са забравили малко грамофонни плочи. Тези двете изглеждат интересни, ще ги взема. Другите също са интересни, обаче са малко така пощупени. Прелест, прелест направо. Вижте колко много кабелаци, колко нещо направо. The holy mother load of захранвания, мафак. Повечето тя са доста тежички, което значи, че има трансформатор вътре с реални намотки, а не като ефтин джоските, които имат диоди и могат да те изпращат някой път през лицето с някой волтова дъга. Ще взема 1-2 12 волтови, защото все ми трябват за разни диодни ленти и разни такива проектченца. В секцията при детските играчки намерих няколко книжки, които са много интересни, с красиви илюстрации. За жалост са на немски, аз не знам немски. Това е Били Суклян, което е... не знам какво е това. Това е Патен Ситуана, а това е Иштля Краштакури Рая. Да, с много готини илюстрации вътре. Книжките са някакви стотинки всичките, вземам ги. Какво по дяволите... Коя жена носи такава прическа изобщо? Ага, ясно. Слъч! Другото, което намерих при играчките, ето това сладурско нещо, което е като се отвори вътре, има едно пиленце. Мисля, че това е някакво инкрустирано яйце, нещо си. Щупено е, но няма значение, ще го оформя така, че да се вижда. За тази книга доста се чудих също така, обаче... BlackBerry телефон? Не, мерси. И минавайки покрай секцията с дисковете ми попада зрението на този диск, който явно съм пропуснал първият път. Lexmark Photo Collection. Това е кой диск вътре пълен със снимки, направо ще са гръмна. Да, пълно е с картинки. BMP. Даже има каталог с снимките, които има вътре. Това може би е от ерата, когато хората са нямали интернет и е нямало откъде да дръпнат снимки. Друго обяснение не е. Струва 1 лев, не мога да му устоя над простотията, вземам го! И общо взето това беше всичко, тръгвам си от този магазин. А ето това е Ани, която слиза надолу по стълбите и държи торбата с покупките, защото аз снимам и съм помяр. Извинете, господин Коледа, аз просто преминавам тук. Благодаря ви за готиното пазаруване и довиждане! Окей, това са всички неща, които купихме за днес. Сега да направим една равносметка. Всички тези неща ми излезнаха на обща стойност 17 лева и 30 стотинки. Спомням си го много добре, защото ми боли. Не, защото касовата бележка е в мен. Това път беше слабо, но код такова. Общо, няма как да знаем дали ще има хубави стоки, просто отиваме на рандъм принцип и тук виж ми оцелили нещо готино, както примерно намерих си шуар за коса за 10 лева, Филипс холандски, един път. Много ми тича. Това ще е епизода за днес, няма да разтягаме повече отколкото е нужно, защото аз много обичам да разтягам, както знаете. Обикновено винаги казвам този епизод, че е кратък, после той се оказва, че става 25 минути дълъг. Та за следващия път смятам да направя, защото е Коледа. Както виждате, имам лампички. Там горят две свещи. Елхата е там долу, ма не се вижда. За следващия път... за следващия път ще бъда болен. За следващия път смятам да разопаковам... Тоест не да разопаковам, да покажа някои от подаръците, които съм получил за Коледа. Някои от които съм си ги направил аз, други са ми дадени от разни приятели, познати, роднини и така нататък. Кой ще е първи, не мога да ви кажа от сега, защото общото правят 3 епизода или 4 успоредно и не знам кой ще свърша първи. Общото, който е първи, нали? И преди да ударим, ето е този символ на края на видеото, само да вметна за всички тези, които питат: "Аре, кога ще качваш нов епизод?" Сега. Тия дет най-ново мрънка, кога ще качвам нов епизод, на фокус ли съм? Тия дет най-ново мрънка, кога ще качвам нов епизод. Най-малко ги виждам в Patreon. И така, по темата само искам да вметна, че преди около няколко дена, в продължение на 5-6 дена, бях болен от една болест, която е свързана с преработване. Панически атаки. Виждали сте такова нещо? Много е приятно. На никой не го пожелавам, дори на човека, дето най-много мразя това нещо. Та, съвет номер 1 за новата година е: не се преработвайте, не се напъвайте, нещата трябва да станат от само себе си или пък с лекота, а не с нерви. Защото, нали, виждали сме ги по филмите, паника, атаки, разни такива, колко е весело, не е весело. Сериозна работа е, няма нищо весело в това. Така че на отговора кога ще кача нов епизод,
Когато тогава? Важното е да не ритна канчето, нали? Айде сте толкова преди тотално да съм се превърнал в пенсионер, който само говори за болестите си. Преди да съм задълбал повече в тези простоти, ще ви кажа чао и ще се видим следващия път. Край. Първият линк е за тези хора, които изключително много бързат да гледат епизодите по-начесто, а за останалите ми е достатъчно да споделите някъде мое видео, или пък канала ми, или пък да се абонирате за него. Такива ми те разни работи, да не се повтарям всеки път като някаква развалена грамофонна плоча, която е правила любов се скричетало. Хайде, за много години пожелавам ви любов, щастие, здраве, най-вече здраве и пари. Хайде, пожелавам ви и пари.